към Ухловица на паркинга. Айде на стълбите вече. Горе се вижда сигурно входа. И ето. Панорамната площадка над пещерата. На входа на пещера. На вас се наложи и да ни догонвате. По улицата нощна гръблива птица, вид сова, характерна за района, махалата отсреща и тя носи същото име. 1040 метра над морско равнище тук при входа на пещерата. Температурата вътре е постоянна 10-11 градуса. Пещерата е образувана в мрамори, които след разместване на земни пластове са прицепени от тектонски пукнатини, служили като пътища на карстовата вода. В момента представляват дългите и тесни коридори на долния етаж. Била известна много отдавна на местното население, но само горния етаж. Надолу първите слизания стават след 1960 година, когато идват пещерняците от Чепеларският пещерен клуб с ръководител Димитър Райчев, които са открили и проучили 23 пещери тук в района на могилите, но следи от човешки живот в тях не са открити. Само в някои от тези пещери са намирани скелети на пещерни мечки. Това е животински вид, живял преди 15-20 хиляди години. 460 метра дълга пещерата, 330 са благоустроените, 25 метра най-голяма дълбочина е измерена от входа й. До тук сте качили 170 метра, толкова са денивелацията между реката долу и входа на пещерата. Двуетажна, горния етаж е с дължина 35 метра, наречена зала на пропастите. Името му идва от няколко пропасти, които водят надолу. По най-голямата 18-метровата става слизането. Благоустрояването на пещерата започва в началото на 1981 година. Официално е открита на 8 септември 1984, а предполагаемата й възраст е над 3 милиона и 500 хиляди години. Тогава от тук е минавала река, която образува и самата пещера, а вече водата, тази, която разтваряйки варовите в скалите, по-късно го отлага и насвоява пода, стените, тавана, за да тръгнат отгоре сталактитите, срещу положено от тях растат сталакмитите, колонките са сталактоните, но гордостта на пещерата са дендритите. Това са образования на подобяващи морските корали. Оттам и до второто им наименование коралити. Ще ги видите на долния етаж, само че преди да тръгнем да разглеждате, искам да ви предупредя, че чупенето на образованието е абсолютно забранено. 1 см расте за около 50-100, дори и повече години, така че нека това, което след малко ще видите, да остане за тези, които ще идват след нас. Така също камъчета, които по една или друга причина са паднали на земята, някакви да си останат там. А за снимките ще ви помоля да не се бавите с снимките. И сега вече може да тръгнем.
Уху, тук. И че ми капна във врата. Са стълбите вътре, 180 бяха отвън. Ние с вас от тук вече навлизаме в коридора на дендритите, или това са така наречените коралити. Образованията, които са гордостта на пещерата, образували се по стените на някогашно езеро, водите на които са застоявали. Тук вътре самата пещера. Вие след малко, слизайки долу на пътеката, внимавайте, тя също е хлъзгава. Тук е средата на пещерата, това е най-наситеният участък на образование. Вляво от пътеката има един сталактит, наподобява свещник. Намира се тук пред вас, къде свършва стълбата и започва площадката. Пред вас този, госпожо? Да. Ето тук. Пред вас точно. Да преди няколко години той също растеше, но виждате, насам пещерата вече е суха. Това означава, че процесите тук са спрели. Те продължават на отделни места в началото, където все още има капеща вода. Тук интерес представлява тип и палата на октопола. Ще чуете какъв звук издават, но ще ви помоля след това да не ги удрите вие, както тя, така и други образования в пещерата. Ето го и самия октопод, може би един от първите музикални инструменти. Звука се дължи на големината и формата на самите образования. Виждате и как са надиплени като драпери. Кухини в тях няма, най-вероятно и от структурата на кристалната решетка да идва този звук. Вие тук внимавайте да не се ударите, тогава вече звука е друг. Ще видите ми ух. От светената фигура. Главата на орела е обърната вдясно, ваше дясно там, както го гледате, дори и човката му се вижда върху ръката на човека. Човека гледа противоположна посока. Спирайте до сталактмита, където са първи. Тягне опашката на слона тук над вас на другата страна, това е сталактита. Звукът се предполага, че пещерата е имала извор и поне малка пукнатина, където се е създавало течение, което отклонявало капките в страни при образуването на самия сталактит. Виждате как е леко изкривен. Ето ви. Той памперса ли е?